Но ма кефи теорията, че Батман е лошия в комиксите и сега ще ви докажа как всъщност може да е така. By the way, I see what you did there, много фани и контекста на вашия коментар още повече доказва това, което сега ще ви обяснявам, защото ще почнем с на Брус Уейн, родното дърво. Неговите родители са били местните барони и Готъм Сити е в укайващо състояние. Представете си люлен, ако заменят всички фитнеси с психодиспансери. Може да се твърди, че те имат пряка вина в състоянието му. Вечен цикъл на бедност и корупция. На Брус Уейн богатството е на гърба на поколение експлоатация. В последствие резултатите й са потушени от Батман. Тук ни хранят с обичайната капиталистическа лъжа, което е, че решенията за всички тези проблеми не са в социални програми, финансиране за образование, науки. Не, решението е в един частен герой, който сам да борави с общественото добро. Виждате ли прилика тук? Всички, които са представени като лошите на Батман вселената, са просто жертви, които символизират разпадащите се от капитализъм институции. Мистер Фриз е учен, станал престъпник, след здравопазната система отказа лечение на жена му. Poison Ivy също е учена, радикализирана от екологичните катастрофи, причинени от Wayne Enterprises, ето е непострагача в центъра на Готъм Сити. Джокър също предупреждение какво може да стане, когато нямаме ресурси и да си поддържаме психическото здраве. За мен Бейн има най-силната символика, защото той представлява протиснатата работническа класа, която се чувства изоставена от системата и сега иска да унищожи всичкия елит. Всички тези личности са поставени като антагонистите в историята, но попадението им в тези роли е пряко или непряко свързано с наследството на Брус Уейн. Превръщайки се в Батман, Брус така решава да бъде системата, вместо да я поправя. Това е огледално как в капитализма елита предпочита частни инициативи вместо социални решения. Брус Уейн има достатъчно пари, за да го направи така, всеки в Готъм Сити да живее достатъчно добре, за да не се превръщат в изроди, ама не. Той предпочита да си харчи парите по военна техника, докато улиците и училищата в Готъм Сити буквално се разпадат. Къде мислиш, че са произведени всички тези бат джаджи? В някакъв светшоп, много ясно. Дори филантропията му е смехотворна, тя служи само за статус пред градския елит, без да адресира истинските причини за високата престъпност в Готъм. Дори има случай в The Dark Knight, в което срутва местната икономика само за да банкруптира един от враговете му и всички останали in the process. Упс. И още по-дарк, като се замислим, самото съществуване на Батман разчита на това да има престъпници. Защото това да е спасител от проблемите, които той сам създава, то си е вечен цикъл. Елитната класа създава проблемите, като например да позволяват хазарт и бързи кредити и едновременно гледат да печелят от решенията, както с лихвите или частните затвори, ако се замислиш. Готъм никога няма да се оправи, сходности с днешния свят има много. И не съм много сигурен дали всичките неща, които изброих, са ексклузивни към Батман франчайза, но ролята на героят Алфред добавя още една пласт на тази теза. Алфред символизира невидимия труд, което е необходим за поддържане на властта на елита. Алфред не само е личният асистент на Брус Уейн, но поддържа важните дела на цялата Уейн династия. Докато нощен Брус хвърчи насам натам, раздавайки шамари. Алфред, работника, е всичколог. Колко ли му плаща Брус Уейн, не се знае. Той му крепи раните, когато Батман се нарани. Той ремонтира техниката, когато се щупи. Но също е един от най-близките съветници на Батман. Дори има момент, в който му казва: ти не си герой, а милиардер с фетиш за траuma. И английският акцент на Алфред не е случайен, то символизира стария елит от империалната ера, което в момента работи за новият елит в капиталистическата епоха. Докато комиксите опитват да представят Брус Уейн като жертва, факта, че той е най-богатият човек в Готъм и все пак с града е в такова укайващо състояние, помага да се изкараме, че тази версия на геройство е просто капиталистически мит. Батман не е някаква трагична фигура, продукт на системата, срещу което се бори. Брус Уейн не е безпомощен, той е създал тази система. Нека да не се заблуждаваме, че героите като Джокър са лошите. Като погледнем по-дълбоко, ще открием кой е истинският виновник за това, че Готъм Сити е станал игрище за криминални изроди.